направим малка презентацийка, много скромна, въпреки това зрелищна презентацийка на тези лампи, които са зад мене, на Profoto. Аз съм имал честта и късмета, може би, да съм работил многократно с точно този генератор. Ми се е случвало на няколко пъти и затова, може би, ме извикаха да ви покажа как работи той. Много интересно нещо е. Ти представи го някаква техническа част или? Всъщност, не, параметрите реално няма да ги представим до такава степен, защото всеки може да си погледне и да си го прочете това нещо. Това, което ще направим в случая е да видим какви са плюсовете на това нещо, как може да ги ползваме по готин начин, защото имам няколко много специфични плюса, които сега ще използваме в случая. Може би едно от най-хубавите неща, както всички знаете, е това, че всъщност тези всичките тела, B-единиците, това и това са B-единиците, които са всъщност моноблокове на батерия, най-общо казано. И B4-ката, един от шедьоврите в съвременната осветителна техника, да кажа, в смисъл фотоосветителна техника, B4-ката, която реално захранва тези две глави отзаде. Нарочно сме изнесли B4-ката е тук. Аз така ще ги казвам, аз така ще ги обявявам и пред вас, и на асистента на Борко. Къде е Борко? Не, след малко, като го видите. Сега нищо не е направил. Като го видите да плиска разни работи, тогава. Всъщност, аз така ще им казвам. B4-ка, след малко ще ви демонстрирам студиото на Air, студиото на Profoto, нещо супер уникално. Много мързеливо нещо, защото аз ако застана тук и почвам да командвам парада и имам 5 асистента, които да търчат и да се потят, сега с това нещо асистентите не спират да търчат и да се потят, защото там след малко ще ви го демонстрираме, през компютъра може да се с едно USB устройство, което Ненчо сега ще го покаже. Така разходи се. Да, е това. На кутийката може би ще се вижда по-лесно. С размерна връзка едно много приятно USB устройство, което прави контакт с всичките, каквото имаме сложено на сета. Много е интересно, защото аз си разпределям сета и казвам, това ще ми бъде канал 1, група А, това е канал 2, група Б и всяка лампа си е разпределена в определена група и когато кажа на асистента дигни ми Б с 2 единици или нещо си там, няколко ват секунди или каквото дойде, той ми го вдига това нещо и съответно можем да го коригираме. Много приятно нещо, ще ви го демонстрираме след малко как се получава. Предната демонстрация, като направихме, понеже имах малко повече тела, тогава бяхме направили, защото трябваше в дълбочина, ние снимахме навънка, което пък е другото много приятно нещо на тези генератори, че всъщност че те са мобилни. Нали? Това е най-готиното, че може да ги занесеш навсякъде и да си ги ползваш навсякъде. И трябваше да усвоим малко повече пространство. Отзади имаше едни дървета, където трябваше да ги правим. Имаше нещо, използвахме малко повече тела и когато трябваше да ги наредим тези неща по компютъра, стана лек хаос, защото просто много асистенти, малко акъл. Така че направихме го, сега си го проиграхме горе-долу, ще го демонстрираме как се получава. Няма да си играем много с лампите, тъй като имаме една постановка, която всъщност е една девойка. Слагаме едно това столче, засветяваме по един сравнително бюти начин, което тя да си е красива и започва Борето посредством много сложно устройство. Боре, покажи го. Пластмасова чашка. Да плиска девойката отляво и отдясно с мляко. Ще стане доста интересно. И крайно непредвидимо, защото в крайна сметка, ако и кажеш на нея гледай към мене, тя ще гледа към мене, обаче ако и кажеш на плиските плесни ги така, не е чак толкова лесна работа. Затова трябва голям майсторлък. Затова съм взел него. Това всъщност е другото интересно нещо, което притежава тия тела и това е краткия импулс. Не е точно високоскоростна сигуризация, защото високоскоростната сигуризация е нещо друго. Тя е малко по-оттука, но те просто имат къс импулс, което ще рече, че когато святка светкавицата, тя святка за ужасно малък период
И всъщност тази лампа е един от рекордьорите в бранша, т.е. генератор специално, B4-ката. Тя може да прави импулс една 25 000 от секундата, което, както може да сетите, е ужасно малко. Ако си представите, че аз скоча тук във въздуха и си развия косата, дайте, представете си го, ако го направя това нещо, ще ми е нужно, за да може да ме хванете в пика, горе, с развята коса, застанала по някакъв си начин, да кажем една 10 000 от секундата. Когато обаче снимате, не, по-малко, реално, някъде опита ми сочи, че някъде около 5, 6, 7, зависи колко ми е буйна косата. Нали? Така, и къде ме хванете? Това е същия другия момент. Има няколко неща, които се учат с опита. Примерно косата ми дали е руса, на какъв бекграунда, колко е дълга, нали, как се развява и така нататък. По различен начин се... Сигурно някой голям дивен инженер го е сметнал това нещо и го е разбрал как се случва. Нали, точно какви са тия неща, аз не съм. Така че в нашия случай една 25 000 секундата е предостатъчно, за да замразим каквото и да било. Това е много интересно нещо. Това е нещо, което все повече и повече добива популярност. Това снимане на летящи течности, тия булет таймове, дето ги правят и всички тия неща. Това е нещо много, много интересно за всички нас, аз съм сигурен. Аз самия снимам страшно много такива неща. Помагам си, естествено, с много постпродукция в целия този процес, докато ги правя нещата, защото вие сами ще се убедите, че е страшно трудно да направите кадър, който да е изящен и е нужно да се добави до голяма степен да се намеси някаква програма за едитване. След това много е трудно да накарате модела да не мига, като пръскате срещу него разни неща. Повечето хора сигурно имат опит, какво се случва, като и пръснеш нещо в лицето, как мига. Нали? Знаят, поне мъжете го знаят. И всъщност стигаме до последното нещо. Не, то не е последното, но това, което ще презентираме в случая. И това е много бързия recycle time на всеки флаш. Този генератор, заедно също и тези, след малко ще обърна внимание на тях, този генератор, защото той нали, е пионера в цялата работа, този генератор може да произведе импулс, 30 импулса в секунда. Ние ще снимаме с един специален на минимална мощност. Това точно на каква мощност и какви точно импулси прави, трябва да го видим. Но това му е рекорда, нали? Ние даваме оптималното какво е. На минимална мощност може да ти изкара 0,03 от секундата рефрешва. Нали така беше? Или нещо подобно. Някъде там. Прави 30 кара секунда на по-ниска мощност, което е доста интересно. Ние ще снимаме с D4, тук, което е D4S, което може да произведе 11 кадра и нещо, мисля, че бяха в секунда. Аз не съм специалист по никоните, но да, някъде там, за да демонстрираме и това нещо. Нещо, което е много интересно, когато се снима по този начин. Значи в много контролирани условия, при определени обстоятелства, примерно едно движение на един тенисист, който хвърля и прави сервис, той го прави това движение в рамките на секунда и половина, 2 секунди, което ще рече, че ние при контролирано положение, с много бавна скорост, експозиция, бавна скорост на шатъра, ние можем да направим, нали, в абсолютна тъмница и така други контролирани положения, за 2 секунди ние можем да направим това движение, да го заснемем близо 50 пъти. Благодарение на тази светкавица. Много е интересно, сега няма да го направим, защото не е толкова контролирано тук в случая. Тук ще си поиграем да контролираме short flash duration. Светнах ли? Да си поиграем да видим short flash duration. Абсолютно съм отворен за всякакви въпроси по темата, както и Ненчо, вярвам. И всъщност няма да направим конкретно, това съм аз, много се извинявам. Няма да направим конкретно, отстрани едно копче има, няма да направим да изпълним конкретен кадър, защото не ни е това целта. Ще си направим експеримент. Имаме възможността, както добрите ни тук домакини, благодаря, английска дума ми идва, тя пак е подходяща идея, ще ни позволят всеки да си
не всеки, ама някой, избран от мене, да си режисира по един кадър или нещо от сорта, просто така нареченото hands-on, да видите какво се случва. Борко е там, имаме мляко до зори, така че мога да плискаме в цялото нещо. Моделът ли? Нали за това са... На предната презентация, която направихме, снимахме доста мъже. И няма да ви кажа бялото мляко как добре седи на космати гърди. Доста е така. Освен сега да включим това и да видим как ще настроим лампите. Дали ще можем? Само да го рефрешнеш. Да. Сега ще го направим. Да, изключил си го, ама нищо, не сега ще го наместим. Ако не ги пазиш е весело. Сега ще... Добре, понеже той извади, за да ви го покаже, малко разбалансирахме нещата. Аз мога да ви разкажа, докато направим опит да ги балансираме отново, мога да ви разкажа още малко за тях, за нещата, само да си изгася звука на това, защото е крайно неприятно да ми звъни телефона. Всъщност, какво се случва с този генератор? Аз не знам до каква степен сте запознати с генераторите, въобще батерийните пакети и така нататък на този тип осветление. Този генератор е B4 Air, се води 1000. 1000-та, това са джаулите, които може да произведе с една глава на максимум мощност. Принципно може да произведе на максимум мощност някъде около 220 импулса. Искаш ли ти да го кажеш това, пък аз да го синхронизирам това нещо? Искаш ли? Въобще да разкажеш малко за технически някакви параметри. Да. Права? Мисля, че Любо говореше за батерията, колко издържа с едно зареждане. На пълна мощност са 220 светвания, а на минимална мощност са 50 000. Аз още не знам по средата на средните стойности какво се получава, но това е по спецификации. По принцип за генератора. Има два изхода за две глави. Като другото интересно нещо е, че когато примерно се снимам в студио, има възможност да се включи в захранването директно в самата батерия и става студиен генератор с постоянно захранване. Това е една така добра възможност. Друго за генератора, Любо каза за flash duration-а. Аз не знам какво още мога да добавя. Около 3 кг с батерията. След това ще го всеки. За колко време презарежда импулс? За колко време се зарежда батерията? В момента, който така съм го пробвал, за половин час или 40 минути избягам и точно по спецификации, но аз лично не съм го заряждал повече от 15 минути. В смисъл, батерията имала заряд в себе си, примерно на половина. Да, е заредена на 100%. Много бързо се зареждат. Така, някой може да помага с въпроси? Да. Батерията няма памет функция.
Въпрос на, може би, след няколко години, когато използваме по-интензивно. Симетрични и асиметрични са. Да. Това изваждане на USB-то малко забави нещата. Значи интересното е, както ви казах, че всяка една лампа, след като бъде нагласена, много се извинявам за това, след като бъде нагласена в в съответната група, ето ние сме си разделили група А, група Д, група Б и група С, малко са разбъркани, но сме разделили и всяко едно от телата и съответно главите на генератора, едната глава и другата глава, които за този генератор са асиметрични, могат да бъдат контролирани абсолютно тотално, по различен начин, който се интересува, може да се прочете с какви степени, как се получава. Самия генератор там сме го сложили, мога да го разгледате, после уникално хитро измислено това нещо, по различен начин се вижда дисплея, има различни варианти за бипкане, бъзване и всякакви такива неща, който на каквото е свикнал. Аз по принцип съм на без звук, защото просто ми писва, като ми се и разпилкат с това неща. И от тук, през компютъра, след като съм направил вече контрола на това, мога да паля, то не знам дали се вижда. Мога друг път. Кой от всичките работи? Пилотно работим ли? Значи, принципно, да, то тръгна от там пилотното, обаче то от тук е включено. Ето къде, мога да го изключа, евентуално, да, обаче може би ще му трябва малко време. Не. Я бъде да пробвам аз да тествам. Да. Значи някои работят, някои... Ето, както виждате, примерно, ето сега включих пилотното от тук на B, горната B единица, която ми е основното осветление в случая с Beauty Dish, защото ние съм си я нагласил в група B, тук пише B1, 500 AR, TTL и така нататък, модела точно на тази лампа. Другата в момента включвам, долната, която съм си нагласил на група D, значи трябва да си я разположа тук по принцип. Обикновено да си направиш схема, коя е лампа къде ти е, няма да излезе. Тези двете са в една група и затова съм ги сложил така по този начин. Ето сега паля онази група А, която ми е там в края. Нарочно ви тествам само с пилотната, за да мога да видите какво точно се случва, че контролирам тая. Иначе мога да направя абсолютно всичко, мога с цели единици да сменям мощността на лампата, ако проработи. Да. Не, тук няма TTL в случая. Синхронизатора ми е този, който е... той няма TTL, това е синхронизатора, просто за тези лампи не ми е нужен TTL. В случая това, което ще правя, защото прекалено много модифицирам осветлението, за да ми е нужен TTL, така или иначе да меря чрез него или да правя някакви неща. Идеята е, че от тук, да, то няма как да дигне повече при положение, че е на 10, както виждате. Мога да го сваля, не знам дали се вижда и там се мести горе, също се вижда как ги местя от тук. Това е идеята на това нещо. По принцип, когато имам време, за да построя целият кадър и да го направя това нещо, да си изтествам абсолютно всичко с лампите по този начин, както съм ги направил, заставам си тук, композирам модела там и започвам да си местя лампите. След като съм решил, че ще снимам на еди си каква синхронна скорост, в зависимост от камерата, с която работя, решил съм си блендата, в зависимост от дълбочината на рязкост, която имам и как точно какво ще се получи с тия пръски, докъде ще се пръскат. Това е въпрос все пак на някакъв експеримент, защото, много се извинявам, като пръсна с млякото, което ще направим опит да се пръска от рамото, през ключицата, по врата, зад ухото и така нататък.
много трудно ще мога да му кажа колко да се разпръсне напред, колко да се разпръсне назад. И така или иначе, за да се създам сравнително интересна картинка, искам да има дълбочина, рязкост някъде около 5, може би 30 см, нещо от сорта. Опита посочва, че като се работи с точно този обектив, на тия милиметри, всъщност този обектив, и той е много абстрактен, това е 24 на 120, както и да, ще работя някъде около 80 мм, ще сложа бленда 8 или може би малко по-широка, по-отворено, в зависимост от това какво ще ми покажат лампите. Като дойде модел и като почна да си я светя и да си нагласям, ще го реша кое колко е. Но в случая моята константа е тук. Аз решавам при каква синхронна скорост да работя. Синхронната ми скорост, единственото и нещо, което ще ми трябва в случая е да изолирам амбиентното осветление, което при всички положения синхронната скорост на тази камера е 1.250, така ми казаха, не знам, ще видим с малко, може да не успеем да синхронизираме на тая. Може да ми трябва, но поне една 200, със сигурност тук нямаме толкова амбиентно осветление, което при бленда 5 и 6, да кажем, и скорост една 200 и ISO 100, няма как да не влезе амбиентното осветление, освен ако няма някой насочено към нея, но то няма. Така или иначе. Агнето да слиза. Сега ще докараме девойката и аз не съм си настроил осветлението, ще го направя заедно с вас. Много бегло. Правейки експеримент след експеримент, хем и тя малко да свикне с вас и с всичко и така нататък. След всяко плискане ще направим експеримент с този бърст, така наречения бърст, който ще направим тук. Ще плискаме, примерно, борето плюс някой желаещ, доброволец. Добре. Не, след мъничко, да. Ще плискаме малко по-дълго, да направим някакво плискане на няколко пъти, така с по 2 чаши нещо от сорта, да видим колко кадъра можем да направим с едни плиски. Сега това е експеримент, който въобще нямам идея дали ще се получи, но ще си направим. Заповядай. Това е Изабела. Ела да те сложим. Не, ще я сложим ето тук. Ще ни трябва кърпа, гумени ръкавици и грета. Кърпа и такова, защото след всяко плискане, за да не умре, първо тя, за да не умре от студ, тук дали да не пуснем на пилотна? Как е с пилотното? Така. Не знам как се държат пилотните на тези Сега, принципно не можем оттам да си нагласим. Ама вие вече го извадихте, така ли? Или не сте? Добре, де. Оттам можем да си нагласим всяка лампа. Как? Борето оттам може да ми ги наглася и да ги сменя и да ги върти. Но мисля, че е по-лесно просто да го юркам по добрия стар начин. Поне ще ни е по-забавно на нас. И ще почна да изтествам. Знаеш какво ще направим? Сега просто ще изтестваме няколко, да искам да си настроим лампите спрямо тебе, докато дойде Грета и докато борето се приготви с... млякото било готово. Затоплено ли е? Прясно издоено. Всъщност така, като гледам, няма да съм на 80, ами може би ще съм на повече. Някъде отиваме около 100. Значи, извинете ме, че съм ви обърнал гръб, но ако си включите телефоните и влезете на кой адрес, може да видите през камерите. И това е Гретка, която ще попива това, което ще причиним на това девойче. Най-вероятно тя си мисли, че няма да участва в поливането на мляко, но уви ще участва, както и много неща тук наоколо. След малко ще видите. Значи, нагласям си по една таблица, която интересното при тези горните тела, при B1-иците, че те нямат показател, както B4-ката, на каква точно скорост снимаме. Тук има дисплей на B4-ката, после може да разгледате, на който дисплей пише еди си колко
ти е flash duration-а. Една 11 000, една 16 000, ти можеш да си го настройваш това нещо, като се случи. Той има един режим, така наречения freeze режим, който позволява да влезем в този high speed, short flash duration, high speed, глупости, short flash duration режим, който ни позволява да замразяваме малките капчици мляко. Сега ще си направя няколко теста, за да видим какво се случва с лампите. Абсолютно на око. Нагласям една 250, защото така ми казаха, че е това. И ще снимам на 5.6. Това сега ще тръгне ли? Айде им чрез магията на тези технологии. Малко ще вляза надолу, защото ми влиза този. Сега вие виждате пилотното. Пилотното е изравнено навсякъде заради камерите. Не е право пропорционално. По принцип горната лампа ми е... почнах да ви казвам за горната лампа. Горната лампа ми е някаква и тази ми е просто по-долу, защото ми играе, по-слаба, защото ми играе ролята на запълващо в случая. Имам две контри, които са на генератора сложени, двете глави, които са реално те ще играят най-съществената роля в замразяването на капките. Принципно би могло да стане много интересно и с вода това нещо. Даже става много интересно, когато го светнем отзади с контри, но млякото повече се вижда и ще се получи готино. В случай, за севте ще святкам с картинката да видим какво ще стане. Стана ли? Просто тук има едно копче on. Чакай бе. Сега ли го снимахте това? Сега ли излезе? Защото аз мога да си ходя, нали? Готов съм. Ние нищо не сме нагласили. Сега ще дойда малко да видя какво се случва с брадичката, нослето и всички подпиращи неща. Ма като цяло май ми харесва. Освен, ако не дигне малко контрата. Обърнете внимание, че когато сме на този Short Flash Duration, се получава едно неравностно разпределяне на цветната температура. Не знам дали точно разпределяне е думата, но нещата стават по-разбалансирани. Когато сме в режима, нормален режим на този генератор и въобще на тези генератори, дължината на импулса е по-дълго, но цветната температура е по-стабилна. Това просто е заради дъгата, която се случва като движение вътре при изпразването на крушката. Просто тази цветна температура е по-константна. Когато влезем обаче в този Short Flash Duration, нещата стават малко Благодаря. Буквално. И може да забележите как контрата започва да синее на моменти. Сега, тук, понеже по тази таблица, която Ненчо преди малко, той знае наизуст вече, но аз не, защото не работя толкова често. Има ли я? Има една таблица, която ни казва специално за B единицата, която ни казва на каква сила, на каква мощност е и съответно на каква скорост съответства това нещо. Това, което аз искам да направя в момента, е малко да усиля контрите. Не мислите ли, че ще бъде готвено, ако усиля малко контрите? Повече. Сега ще го усиля оттам, защото не го мързи очевидно. Усили ли го? Добре. Само ме гледаш и ми се усмихваш. Добре. Тая картинка, в смисъл, дисплея го показва малко по-контрастно, изглежда като на iPhone, такова хубавичко, красивичко. Още един път ще го направим, да видим какво се получи с това усилване. Сега принципно, ако някой се сети да го опъне този фон, няма му се разсърдя. Нали? Така просто в двата края. Не, че е лошо. Мислихме да добавим още малко лампи, за да си изградим и фоново осветление. Обаче това ще нали? Не си мислите, че тия лампи се продават така. В смисъл боксовете. Това сме го сложили, за да не станат поразии генерални с тях и да станат непродаваеми. Нали? И после трябва аз да си ги взема. Да. Опънахме ли го? Да може един път. Я погледни малко по-ниско, да ти видим миглите, моля те. Още малко, моля те. Тя полегна тук ниско, всъщност. Можем да усилим като че ли още 2, 3, 10 B4-ката. Така ли? Значи трябва да ги приближим. Но няма да ги приближаваме, защото ще разместим цялата... Ще стане голям каламбур. Така че ще поснимаме така. И в момента
можем вече Борето да се включи в цялата случка, да видим какво ще се получи. Оха! Дишай! И ще дигнем... Да, ето Ненчо ни предлага, ама картинката е добре. Нека да опънем млякото, да какво ще се случи с нея. Има някаква неравност, ама то не е толкова неравно, по-скоро това съм го сложил малко в страни, не е съвсем фронтално, защото обикновено бих си го сложил на бум, да го сложа точно над нея, за да е равно, но може да забележите, че в момента свети малко повече от дясно и съответно контрата ми от ляво, наше ляво, е малко по-видима. Така или иначе, получава се лека колонна сянка, която малко я маркирам с тази тук, за да седи просто красиво, иначе има много дълбоки сенки. Така или иначе, под муцунка, под такова. Принципно, мислихме да сложим друг тип контри, да не са толкова меки контрите, да сложим гридове и да ги направим малко по-остри, но така или иначе картинката ще я направим много хомогенна, с пръски навсякъде и това нещо няма да се отчете до такава степен. Така че, то стана от първия път. Да, тук имаме дори и едно устройство, с мишката, нали, което ще ни позволи да гледаме какво се случва с капките, които след малко ще се включат в системата. Там вляза? Да, по принцип, добре е да викате, като си купите такива лампи и трябва да снимате и да викате Ненчо, за да го вкара в фриз режим това нещо, защото очевидно ще забравите. Фриз режима е режима, в който застопоряваме нещата. Нещата се превключват в режим кратка flash duration, кратък импулс, точно така. Опитам се да говоря на 5 езика. Да кажем да отворим малко ръцете малко навън. Можеш ли така лекичко? Подпри се просто на бедрата си и лактите да скочат навън, да видим какво ще стане. Аз пък гледам, сякаш съм на Live View, който в принцип не е лош вариант, ама да, чай да какво ще се получи. Може би няма да е нужно до такава степен. Та ще махнем тая лупичка. Те да знам. Да видим сега какво ще се случи. Сега, значи, случката е, Борето е плискал такива неща. Не го гледайте сега, че се е изпотил малко. Плискал. Въпрос е на синхрон, наистина. Разковничето в създаването на хубава такава картинка, нали, освен техническата част на нещата, е да направите синхрон. Значи, вярвайте ми, първите 30 пъти, когато Борето е плисне, тя ще каже първите 50 пъти ще мига. Чак към 150-тия път ще започне да й харесва. Давай да видим. Хубаво е да броим. Сега аз ще снимам, понеже съм свикнал, когато снимам такъв тип неща, да снимам на плисък. Малко по-късно ще ползваме възможностите на тая камера с възможностите на тия генератори. Тези тела, тези моноблокове могат да направят 20 импулса в секунда на най-слабия си вариант. В случая нито това е на най-слабия си вариант, нито това е на най-слабия си вариант, така че надяваме се да направят 11 кадра в секунда, колкото може да направи тая камера. Сега ще снимаме, аз съм свикнал да го целя. Защото става лудница. Първо, когато снимаш на висок, да ползвам българско, като снимаш на голяма, на висока резолюция. Като снимаш на висока резолюция, картата ти пише малко по-бавно, бърстът ти не върви така бързо и така нататък. И в крайна сметка, като снимаш с едни други камери, дето не могат да вземат фокус, имате и такова с огледало и работата е съвсем друга, не мога да направиш бърз, както това може да направи бърз. Така че аз съм свикнал на плисък да снимам. Не става толкова лесно, но да. Настроили са? Достатъчно ли говорих? Да продължавам ли? Хайде бе, гледай в обектива, моля те. Трябва да направим тук едно плискане през ключицата, да се разлее и да излезе от врата насам. Ако може 3 капки тук отпреде, няколко отзаде, моля те, и едно по косата. На 3. Ама на 3. Значи 1, 2, 3. На 3 да е там. Айде. Добре. Ще видим да стане работата. Ще стане друг път. Плискаш и дърпаш, да знаеш. Плискаш и дърпаш, моля те. И мигаш, не мигай. Не дей да мърдаш.
Не дей да мърдаш муцунката. В смисъл, дръж ме в мене, гледаш поглед в мене, ще се настроиш. Мини малко по-фронтално, Бори, ако можеш и по-отдалече. Искам да се разпиле и по-рано. Това се получава, значи аз това го правя с множество композити. Моля, заповядайте, моля. Той го направи. Аз го правя с множество композити. После ще ви покажа, няма да има време, на някой ден ще ви покажа какво се случва, когато направиш множество композити на такива. Всъщност, вие сте виждали подобни картинки, иначе нямаше да сте тук. Това се получават едни множество плиски, които седят като яки, облечени са мацките в мляко, в разни други неща и така нататък. Това всъщност... Моля? Да, с олио имаме едни, точно така, да. Работата чак толкова, не слушай. Добре, ти беше за пръскането, за сушението кой е? Давай, Боре, малко по-фронтално и по-отдалече, моля те. Пак подраних. Но става. Много хубаво ще я удари се едно с нещо. Значи, виж, знаеш какво се получава? Получава се един... вземи по-малка чашка, моля те, защото се получава едно забавяне, удране такова. Като изкараш чашката... Ще стане работата, ми се струва. Мисля, че са 5 трети мляко и една част вода. Не, значи, лампите, честно ти кажа, това така и не съм го научил като такова, защото много зависи. Тя е по-тъмна. При нея нещата са по друг начин. Съотношение, сигурно го пише в някоя дебела книга как е. Не си спомням да съм чел, честно ти кажа, но си го правя чисто визуално да ми хареса като цялото това нещо. При всички положения едното ми е основно, другото ми е запълващо. Контрите са медиси какви. Не, ще ми отнеме 3 пъти повече време. Не си спомням, сигурно от 97 ползах освестомер за последно. Те да знам, давай. За какво сме се събрали? Айде! Браво! Много добре. Почваме. Айде! Почваме, давай да видим какво ще стане. Не взех фокус, сори. Къде ми отиде фокуса? Извинявай много, това беше моя грешка. Принципно може, но не ще стане много бързо студено. След малко ще продължим, не се притесняй. Така или иначе, с малко ще му отпуснем края, гледай какво става. Чакай. Казвай го 3. Изпусна го. Казвай 3-то, моля те. Сега тук се получава, че тези са задните, които излизат извън дълбочината ми на рязкост. А всъщност тя е ето тук някъде. Виждате тук как се получава рязко. 5 и 6 е блендата. Само дето аз затворих много. Ако мога да се приближа малко, мога да отворя малко обектива и съответно, но то пък така иначе си сменя пак. Тя е колко мога да отворя. Това ще го дръпна лекичко назад. И без това не пречи малко по-контрастно да стане. Добре ли си? Добре. Начинът на нещата е нещо такова. Просто си играем с консистенцията на млякото. Как да се получи. И трябва да сме колкото се може по-креатив, когато стане въпрос за това. Давай, Боре, още няколко такива. Пак подраних, не съм свикнал на този спусък. Айде да видим. Много добре се справиш, браво, въобще не мигаш. Супер, много добре се справиш. Само, че аз не си върши работа както трябва, мисля се накажа с една глътка бира. Къде ми бират? Айде, давайте да го забързаме. Малко по-малко бърсане, повече плискане, за да направим малко кадри. Окей. Браво! Можеш ли да подходиш малко по-отниско? Това е интересно. Малко по-отниско, моля те. Една идея по-късно трябва да е. Тези са много красиви, когато върви по нея. Браво! За това говорим. Като че ли аз
Не знам защо. Аз пък тук не мога да го зумна. Чакай бе, ние имаме скрол тук бе, нали имахме скрол бе? Човече гледа за коста, просто не сме имали скрол. Сега принципно, тук вече влизаме извън на режима на това. Дълбочината на рядкост би трябвало да е около 23 см. Някъде може би. И едно здраво плискане от тук насетне не трябва. Нещо го разместих обаче. Ако снимам следващия, ще се намести ли? Да. Айде. Браво, пак подраних, сори. Продължаваме. Много добре. Можеш малко по-фронтално да ми го подходиш? Давай. Много добре. По-близко и по-долу, моля те, Боре. Това стана интересно. Мога да си го ползваме, после да си го вземем и да си го размножим. Добре. Супер. Че хубаво. Да. Значи в случая това, което се случва с този генератор, натискайки дисплея, аз работя на 22 джаула, 22,1 джаула, на това, което не е най-ниската мощност. Даже далече от най-ниската. Най-ниската мощност му е 3,9 джаула на този генератор. И благодарение на този фриз режим, който се случва, в който влизаме, както съм на 22 джаула, така съм на една 25 000 от секундата. Което ще рече, че това мляко да се движи с чудовищно бърза скорост, която едно мляко не може да бъде движено толкова бързо, пак ще го замразим. Ако снимаме, може да го замразим. Да, видим какво ще стане. Браво! Когато човек снима такива неща, много започва да се ориентира. Че стана красиво това нещо, тук вижте го. Започва да се ориентира. Не мога да реша дали този... Просто телевизора, резолюцията му е по-ниска. Не мога да... Започва да се ориентира по какъв начин да го удари, как да се разпилее. Като го удариш в тялото и непосредствено след това снимаш, скоростта е много по-бърза, отколкото като се удари и започне да пада. Както може да се сетите по най-елементарните закони на физиката. Да видим. Браво, подраних отново. Защо сме? Чакай, сме зумнати малко. Да, си кадруваме картинката. Добре ли ми е микрофона? Давай. Добре. Ето сега закъснях малко и той почна да падат предните кадри. Да минем от другата страна, да видим какво ще се случи, Боря. Да запълним картинката. Добре. Да. Подраних. Вижте го, той какъв е майстор, обаче. Колко отдалече, как фърля с финес. С малко ще го карам от двете страни на фърля едновременно. По-близо, може да се приближиш мъничко. Не се притеснявай, че ръката ще влезе в кадър. Давай. Пак подраних, значи този спусък не мога да го оцеля. Не, аз съм по него, да ти кажа честно, но реално най-добре е, когато гледам, като ми се удари в това нещо, но пак е въпрос на синхрон и на опити. Давай. Добре. Нищо не правя. Давай. Повече, моля те, опитай малко повече. Гретка да видим да я закрием. Можеш ли да го пуснеш по рамото, да от тук по рамото да дойде така нагоре, да се извие в тая посока по някакъв начин, да стане като пагон, такова, да излезе навънка. Определено може да засилим контрите. Добре, презареждаме системата. След малко ще включим още хора. Кой с каквото има да мята, да фърля мляко с какао, ще го направим по някое време. Някой каза, какво каза? Боза някой каза. Нали? Каза ви мляко върху мъжки гърди, смята и бозата. Айде, че много се размечтахме.
Добре, жестока си. Давай, Боре. Браво. Отстрани го мини, тук, отстрани по рамото. Тук да слезе надолу. Отстрани, съвсем отстрани мини. И го разпилей нагоре, в посока, от рамото в посока косата, без да се страхуваш. Тя затова е тук. Така! Но пак не седи лошо, вижте, пак не седи лошо. Давай да пробваме пак. Добре, кой имаше някой да го замества? След малко. Но не е лошо, вижте, това е много приятно. Това да го искам, не мога да го получа. Има да си играем много, макар че ми излиза от... Айде да оберем усмивките малко по-сурово. Не са там усмивки, но тук не. Готова? Секунда! Извинявай! Трябваше да взима фокус! Трябваше да взима фокус! Това е разредено мляко с вода и затова така седи. Иначе не седи така, седи по-плътно, седи така хубаво. Като... Може да го пробваме това някой път с боя. Само че ще не изгонят повече. Никой няма да стъпим повече тук. Момент. Я отвори малко пак ръцете, моля те, малко по-хард да дойде. Тук отпусни раменцата. Така, давай да видим. Рамото. Подранявам, просто не съм освикнал на спусъка, за съжаление. Което ще рече, че може би е време да прибегнем към бърст, към повече кадри в секунда, просто за да можем да видим какво ще се получи с тях, с това нещо. Айде да видим. Много добре. Мини по-отдолу, отдолу нагоре, по рамото да се качи, да се плисне тук. Виж, искам да обхване цялото рамо, така да се... Давай. От по-отниско. Изми по-голямо количество. Не се страхувай. Там има камери отзад. Те не са тежи, после ще си купят нови. Отвори още малко, отпусни раменцата, моля те. Точно така, прекрасна си. Супер. Да, наведи брадичка лекичко. Супер. Давай, Боре. Ще се сетиш, пак подраних отново. Я застани, моля се, че аз да подранявам. Виж, не е добро това. Това стана готино. Айде. Сега като кажа да е на серия. Чай да пробвам. Може и да стане. Айде бе. Голямо количество, разпили го този път отпреде, моля, защото трябва да имаме материал. Най-интересното е, че вие ще видите последния кадър, нали, Киро? Ще видят последния кадър. Ще ги върнем после един по един кадрите, да ги видите. Примести се заради камерата, да, моля те се, да. Дали? Сега ще го пробвам. Малко по-фронтално. Студено ли ти е много? Малко по-фронтално е така, за да има повече плост, върху която да се плисне. Значи сега ще снимам до края, докато изчезнат капките, което ще рече, че ще имаме капки много във всички страни. Така че плискай здраво. Момент да взема фокус. Готов съм? Не ги плейва добре нещо обаче. Нещо прескача. Някакви картинки. Оп, мигване с дясното око. Принципно може да се постигнат някакви неща така. Аз съм свикнал да правя ужасно много просто дубли. Да опитаме да направим още един-два кадъра по този начин. Айде да синхронизирате. Кой беше? С млякото. Айде, само се съблечи. Обаче мините от другата страна, за да пазиш камерата. Това направо може да го махнеш това. От там и не се пръска, плиска се, да се уточним. Добре. Отново ще го направим бърста. Искате ли репетиция? Няма такова нещо. В живота няма репетиция. Дай газ. Момент. Фокус. Отвори малко. Той ще ти брои. Стой! Фокус.
Момент, хора. Да. Отвори още малко ръцете, моля те, да имаме площа за разпръскване. Точно така. Отпусни устните лекичко. Стегна се малко, да, така. Но нищо, стегнато също седи добре. Готов съм аз. Добре, готови ли сме? Калин да каже дали ще го приеме това горе в галерията. Ето това. Ето това. Това е хубаво, нали? Имаме и 2 зелени ябълки, като в картината. Как сме? Точно това ме преди, когато казах водоустойчив или млякоустойчив грим. Да. Ето защо не съм станал аз модел, нали? Може да се сетите. Защото ще да ми случват такива неща. Само заради това, не заради друго. Това също е приятно. Само че ще вземем хубавото ученце от предния кадър и ще си го монтираме тук. Което ще го покаже. По-хубаво ли черно-бел ще седи? Добре, какво да кажеш? Това е готино. Ама ще изпуснеш двете зелени ябълки тук. Като в една картина, как се казваше, това с англичанина с ябълката. За срамотите не знам как се казва. Окей, готови ли сме? Или какво ще правите? Лоша работа. Добре, кой беше модела? Не, по модела. Модел трябва. Модел не трябва. Ще изчакаме мъничко, защото просто и влезе в окото явно. Аз затова ви казах, че трябва дълги години да работите като асистент, който да хвърля мляко. Борето да видяхте да направи нещо? Нали? Да, не видяхте. Той дойде, разхвърлял ми мляко във всички посоки. През това време ние можем да направим бегал опит. Да намалим предните и аз да отворя още една бленда. За да ни се вдигнат контрите малко. Например, през компютъра може да го направим това нещо, да. Но така и така съм тук и не ми пречи да клекна. Мисля, че сме готови всеки момент. Не дава да го пипнем, да му се не види. Чакай, трябваше да... Какво направих? Не намалих блендата. Всъщност с 1/3 намалих блендата, сега съм на 5. Което най-вероятно ще ми се отрази на дълбочината на рязкост някакви милиметри, сантиметри или нещо от сорта. Може да се измери и да се види колко. Това дали има шанс да го гледат малки деца? Да си цензурирам ли някои реплики? Като цяло, сами виждате, че това нещо, след малко ще направя демонстрация, когато изключим този фриз режим, да видим какво ще се случи, когато нямаме толкова къс импулс, примерно импулса не стане една 3000 или една 2000 от секундата, да видите какво ще се случи. Може би, не знам на този дисплей дали ще се види, но най-вероятно ще има някакъв така наречените духчета при по-дългите импулси на светкавиците и ще получи леко замазване в капчиците на определени места. Но този генератор с тези си показатели и с тези си характеристики дава много голяма свобода при такъв тип снимане. Това нещо може да бъде използвано, могат да се сетите във всякакви режими, нали? Смисъл от скейтборд до балерини и трактористи и уния, дето много готино става между другото с това, как се казва, дето къртят. Да.
Много хубаво стана, като се разхвърчат и мити работи, като се разтресат бузите на някой дебели чакчичко или друго. Готови? Добре, ще проиграем пак още 2-3 бърста. Аз съм готов. Мога да го отпусна малко повече принципно. Уаа, че хубаво, виж как хубаво отсякахме това. Какво направихме? Как хубаво отсякахме врата. Ето на този кадър. Ето тук. Принципно. Да го направим още един път. Я цъпнете здраво. Здраво така, да има на всички страни да има такова. Да видим какво ще се случи. Чак толкова не. И малко по-близичко. Просто така лекичко се приближете. Има една особеност при хвърлянето на мляко, след това да си дръпнете ръцете бързичко, но както дойде. Готови? Отвори пак малко лактите, моля те, рамената. Аз съм готов. Добре. Интересно, нали? Наблюдава се един много интересен феномен, не знам дали го забелязвате, аз сега го забелязвам. А може и да си измислям. Млякото отразява светлината от контрите върху фона. Оп, виждате ли какво се случва? Но не за това сме се събрали. Ако е черна течност е друго. Още няколко. И я да минем отстрани по рамената и леко отзад, да видим какво ще се получи. Да, и тук са такива неща вече стават много полезни. Много полезни неща се случва, когато плисъка започне да дойде в 3D, към нас започне да дойде и почва да хвърля отделни, да си хвърля собствени сенки върху тялото. Става много интересно, много е сложно за конструиране и за композиране след това, естествено, тая картинка, но се получава приятно. Точно така. Отдолу тръгнете. Отдолу, по ръцете нагоре. Точно така. Нагоре, така да отиде, където отиде. Давай. Аз съм готов. Скромно. Но пък не е чак толкова лошо на моменти. Дисплея показва малко по-малко кадри. Трябва да ги върна после. Нали, експериментирайки надълго и широко, ето за това 3D ви говоря тук, което идва към нас. В смисъл, почва да се получава триизмерна картинка, защото се получават сенки да се хвърлят на това. Да, ще направим още един кадър отзад, да видим. Искам да ги разпилеете като криле. Отзад по това да видим какво ще се получи. Насам. Ето този тук, който ми пречи от отдавна. Опитайте се да го, опитайте се да го вкарате в това. По-отниско, там ще влезеш, но няма лошо, нищо. Давай, както ти дойде. Добре, аз съм готов. Още по-сериозно и може да влезете по-отблизко, ако обичате, мисля, че ще се получи по-приятно. Ето тук се вижда вече къде излизат от дълбочината на рязкост тия неща. На моменти тук. Оп, внимайте с контрата. По-близичко, ако може да влезете. Готов съм. Добре. Малки крилца на пеперутка.
Това е интересно. Това е интересно. Виж как хубаво се засукал. Ако се изчисти всичко останало и се остави тя, естествено с малко по-различен аутфит, би се получил също приятно. Или по-скоро липсата на какъвто и да било аутфит. Да. Да експериментираме, понеже виждам, че тя и стана много студено, да експериментираме с малко по-топла температура, защото е студено. Да видим какво ще стане, ако изключа фриз режима и стигна при същите стойности на джаулите, 22,2. Само, че не е 22,2, ами е 25,4. Точно така. Имаме вече 3500 от секундата. Значи в много минимални, но би трябвало да го има, разликата е да се получи това замазване, за което ви говоря в капчиците. Ще направим опит да го намерим, това замазване в капчиците, въпреки че резолюцията малко не предава. Но можете да видите как седи рязко цялото нещо. Отпред да направим няколко кадъра. Но как не се сетихме до сега? Да, точно така, да. Опаковай се да видим какво ще стане. Понеже Калин каза, че ще ни приеме после след известно време в галерията, той предложи един кадър да направим в профил, да видим какво ще стане, ако се разпилее през нея млякото в посока нататък или в посока нататък. И да, или това нещо, като се получи, ще направим един кадър така. И след това ще видим как ще се... Но нека да експериментираме в момента на по-дългия импулс, на 3500 от секундата. Тя да е като експонация, забрах, че съм на бърст, да е като експонация каква е. Горе-долу същата работа. На хубав дисплей със сигурност може да забележите разликата в цветна температура тук и в предишните кадри, и то поне най-вече при там, всъщност при контрите. Почти същото като случка. Тук светломера, ако сме вече луди маниаци, може да ни свърши работа, да измерим точно къде, какво, как идва като... Това аз в момента разчитам... Чакай, аз това работя върху контрата там, глупости говоря, тук нищо не съм намалил отпреде. Колко трябва да го сложим тук, между другото, за да се получи? Изключи фриз режима, да. Казах ви да го взимате. Което ще рече, че всъщност изключили сме фриз режима и там, и тук. И затова би трябвало да ни стопли малко и предния. Или поне, ако не е стопли, да ни го държи в една и съща цветна температура, което по книжка, когато сме в фриз режим, цветна температура може да варира до 800 Келвина, а когато сме в нормалния режим, 150 ли беше? Май беше 150 максимум, който варира, но стандартно, максимум 150 Келвина може да варира, а пък стандартно, 20 Келвина варира между главите, между А глава и Б глава. Но това ще си ги прочетете тия неща. Да видим какво ще стане в крайна сметка. Окей. Това, което направихме, е, че просто импулсът ни е малко по-дълъг и би трябвало на места да намерим вече замазванка в ето го духчето, което го има отзад. Виждате ли го как капката се е опънала, се е устремила нататъка и всъщност вече нямаме тази рязкост, която има. Това не се бъркайте, че няма фокус. Има фокус, просто няма резолюция. Но това е motion blur, който се получава от това нещо. От това, че сме намалили, сме махнали фриз режима. Поддържайки абсолютно същите сили, същата сила и същите джаули на картинката. Айде още един път ще го направим. Така, за спорта, просто, защото на тебе ти е топличко и ти е хубаво. Ви пък така да я пестите, значи. Плисни пък да ви... Стават хубави работи. От тук може да се изкара една картинка. От цялата суматоха. Обърнете внимание, че тя не мига чак толкова. Ако сложим някой друг...
Кое? Да отворя или да вляза навътре? Да им какво ще стане. Аз искам да им пръски навънка, виж, тия пръски са готини. Но понеже той командва парада загоре, ще го слушаме. Айде! Готови? Всъщност сега нищо не правим, сега експериментираме. Нека да влезем отново в фриз режима, поне да правим картинки. Защото в момента показахме само замазванките, които се получават при една 3500. Значи човек може да си поиграе много, ето тук се вижда. Защото тук сравнително бързо се движат капките. Примерно тук не се движат чак така. Ето... Изобщо даже, ако зумнем, може би да се види. Може да се сетите, че взимайки тази камера, която е 16 мегапиксела, има съществена разлика от другата ни опция, която беше 50 мегапиксела. Щяхме да имаме друг тип информация, няма да имаме толкова бързо но, както знаете, едно се печели, друго се губи. Сега сме в фриз режим навсякъде, нали? Отново. Това се получава само с свичването на един бутон. Просто губим цветна температура тук, вече почваме да варираме близо 800, когато имаме нещо модно и когато клиента каже, този шеф не е керамидено червен, този шеф е малинено червен, аз не съм го правил така, не съм си го поръчал от не знам къде си от Милано, такъв конец. И положението става лошо. Нали? Затова влизаме в нормал. 100. Истото не е 100. Когато снимаме с лампи в студио, много не мога да сетя за причина, която да ни се наложи да снимаме на повече от 100. Освен ако не експериментираме. Май, забравихме температура на какво е. Къде я пише, бе? Ето. Какво да натисна, за да видя каква е цветна температура? Цветната температура ни е А. Аз говорята, тя цветна температура била А. Хайде да направим един кадър с не А цветна температура. Ще направим един кадър с цветна температура слънчице. Айде! Това беше към фотоапарата слънчице, не беше към тебе. Аз съм готов, нека да направим още една атака. Окей? Здраво! Браво, това е. Хубаво се получи. Една голяма плиска отиде някъде там отзаде, не ни е нужно. Ето мигна за накрая. Скивай, какво стана? Това беше хубаво. Отпуснаха му края, нали? Да, приятно. Дори тук имаме някаква прозрачност. Интересна. В суматохата. Въобще нямам идея каква е тя. Понеже пръснаха много здраво, ето за тази дълбочина се стремя. Вижте колко хубаво се получава, когато отпреде имаме напреде капки, назаде и се получава тази дълбочина. В случая е крайно хаотично и некрасива, нали, като конструкция това нещо, но пак е, що годе, окей. Общо взето, по-моему, това, което исках да ви покажа, го показах. Това нещо мога да продължи до утре. Нали? Мога много да си играем, много да се изморим. Ако искате нещо конкретно да питате за тези неща, аз съм на среща. И ако искате, може някой да штракне. Иво, виждам те, че гледаш с интерес. Чакаш ме да застана и аз там, нали? Красивата, принципно, основното и запълващото ги построявам за лицето. Контрите ги построявам за замразяването на капките. Контрите много красиво седят капки на контра.
Ако са прозрачни тия капки, те стават като кристали, стават още по-красиви. В случая сложихме мляко, защото да имаме повече контраст на картинката, иначе ще има сакюравен да видим дали е размазана или не е размазана капката на този дисплей. Принципно винаги слагам по-бързите лампи, ако имам такива, макар че гледам да си ги изравня. В момента представяме различни типове, нали, моноблока и това и това. Гледам всичките ми лампи да са еднакви. Нали, това е в разковничето на тия неща. Но по принцип в случая по-бързите лампи ги сложих като контри или като лампите, които ще ми застопорят най-качествено картинката. Но разликата е минимална. Това е една 16 000 от секундата, това е една 25 000 от секундата. Когато това се движи с една 7 000 от секундата, не е чак толкова. Но съвсем умишлено сложих по-бързите лампи отзаде. Бързите, разговорно, да. Бързите. Имаше лек дебат, между другото, кои да сложим отзаде. Нали? Чудихме се кои да сложим отзаде. По-скоро аз лично предпочитам генератори, свикнал съм да работя с генератори и да си вадя главите от тях. Нали? Ми е много по-лесно да боравя с генератора, много повече го познавам, тези са сравнително нови, B1-иците. Има много голям интерес. Той бе четворката всъщност, но да. Имам невероятен интерес по B1-иците. Даже май вече има поръчки, нали? Да. В конкретния случай, когато работим с течности, да. Да. Не, понеже самата капка е плътна, ти няма да видиш контрата, къде ти върви и така нататък, особено при тая постройка на контрите. Да кажем, да. Да кажем, че бихме могли в тази малка капка, бяла капка мляко, да намерим колонна сянка и засветено и както му реда на теория, и я има, нали? Да кажем, да, че го има в този момент. Да, но той е отпреде, то не е толкова отзаде на контрите, но да, това е принципа. По-силни биха могли да бъдат контрите, но сега трябва да разбутаме там камерата и какво ли още не, за да го направим това нещо, но схващате принципа. Още някой? Да, това е творческо решение, мога да направим абсолютно всичко такова. Сега в случая не знам дали мога да направим, защото май нямаме точно това. Не, пак ще се получи, но нали, да. Би станало много интересно, ако включим само контрите, махнем всичкото предно и само на води. Това ще стане много приятно, нали? Ама като казвам преди въпроси и експерименти, да не са чак такива, защото, нали... Вие да не би да си чакате с пълни чаши, бе. Аре? Те чакат с пълни чаши. Айде да видим. Страхотно. Повтаряме това, което правиме цяла вечер. Това го правя заради вас, вярвайте ми, и може би заради нея. Толкова. Просто... Тук бяхме на предния сет, сега сме тук. Това вярно ли е, дето ви го казвам, че фона се осветява заради това мляко? Може ли? Възможно ли е? Луда работа, или някакъв флеер да влиза, знаеш ли? Нещо друго за гърния, че мисля, че ще говорим само. Ще ползвам, някой искаме ли да... Ако има някой мерък ли да си направи 5-3 кадъра? До тук беше лесното. Моля? Заповядай. Любо съм, приятно ми. Ами да, затова сте. Измори ли се? Искаш ли да те замести някой, защото вярвам, че има меракли достатъчно. Да седна аз най-накрая с тази бира, от кога чакам.
Ще застана до него, за да може евентуално да чува от микрофона и вие да чуете какво казва. Това беше насам, пръсна на всички посоки, пръсна, стана лудница. Добре, готово. Уха. Да, мощно. Така се прави. Гледай костата. Сега, принципно тези неща играят ролята и на ресивъри, и на трансмитъри. Така че ако имаме още едно, може да ви го дадем. Това да го настроим на... Само, че не трябва две. Не дей, щата става сложно, ще трябва да сложим кабели тук, да ръгнем и така нататък. Принципно мога да го раздавам и оттам вие, това може да играе ролята както на трансмитър, така и на ресивър, да го ползвате за спусък. И заставайки, има едни специални кабелчета, които си влизат в комплекта, когато се купи това нещо. Два кабела са, единият ти дава полуспусък, другият ти дава спусък и с него от там, където седи Ивайло, както се седи и си мисли, че нищо не прави, всъщност мога да прави и така нататък. И общо взето може да се снимате и оттам. Но, ако иска още някой да заповяда, само натиска копчето. Заповядай. Голям майстор лъка, натискаш копчето. И без той постоянно ме обвинява, че само той прави. Да видим кой ще натисне копчето. Само, че внимавайте, че той е опасен. Сега ще ви режисира по странен начин. Обърнете внимание. Махна си high speed шатъра. Сега ще снима по кадър. Ох, че хубаво, браво. Ей, и си тръгна. Така правят артистите. Браво. Пиши ли кой номер кадър е това, да си го потърсиш после? Негови, той натисна копчето. Негови, край, това беше. Вземи една химикалка, да се подпишеш направо и Калин да го взима нагоре и толкова. Правилно. Още някой друг голям майстор? Заповядай, ето. Сега. О, браво, виж как покапа на брадичката. Много добре, супер. Дори той извивка, виж каква е готината. Задобряваш. Извивката. Задобряваш. Моля, другия път леко ме изви повече към Ш, не към С. Айде. Да. Натисни си копчето. Направо, както си застанала с рамената напреде, дай ми профил нататъка. Още хубаво, дръж колкото се може, такава египетска. Така. И борето ще заходи по брадичката нататък. Да. Ама, знаете ли, че ми се иска май да го направим на другата страна, защото там заради камерата да не станат порази. Кой ще направи този шедьовър? Заповядай. Сега тук вече въпросът е, че и са авторските права, защото той го режисира. Сега двамата ще направим една голяма режисура ще направим. Ти ще плиснеш от тук под брадичката, да се разпилее насам до някаква степен, ама от ниско е от тук, а ти ще пръснеш от тук нататък, виж? Той е от тук, той е от тук. Подпира се по гърба да се разпилее в някакво... Ще снимаме от тази. Имаме режисьор на пулт, който управлява всичко. Горе гледа от високо. Да? На хай-спид натискаме това копче и завъртаме този. Така. Отиваме на това. И в момента... Добре. Погледни малко по-ниско, да нямаме толкова бяло в очите, моля те. Така. Газ! Отзаде не го плиснахме хубаво, но... Още един път. Става. Ще го повторим ли? Това ми хареса с течението между другото, колко е маняшко.
Това? Още, е тук. Косата трябва да я дигнем още нагоре. Готово, направихме го, нали? Добре. Някой друг? Много приятно това, да. Тези космати ръце с пръстени да останат, нали? Величествено, нали? Това е като има специален... Няма да казвам. Да. Набърт сме. Ето, почваме тук да сме творчески. Може би малко само, че трябва да отвориш този път, защото не знам дали... Я го погледне през визиора. Отпред, отзад. От всички страни хвърляйте. Когато кажеш. Не взехме фокус, защото ти отворих обектива и не видях къде е фокус точката. Много се извинявам. Малко ги събери ръцете. Ще затворим малко, за да мога... така, да. Така. Просто фокус точката се изместила, като съм отворил обектива с някакви милиметри малки и взел фокус от някъде, откъдето не може да вземе. Всъщност опитвал да си да вземе фокус. Но там имаше и тук се чу нещо. Ти тук се чува така, нали? Ти снима. Значи все пак не е изтърван съвсем, тотално изтърван кадър. Набръчка съм много този фон отзаде отново. Още профил. Още. На 3, моля, не раз, два, на 3. Моля? Не те чувам, извинявай. Извинявай, направих се, че не чувам. Има и шанси да е от това, между другото. Макар, че не, това не би трябвало. Те се пълнят достатъчно бързо. Дават ги, че се пълнят. Не би трябвало да го има. И пак ли го имаме? Да. Ето, значи всъщност какво се получава? Че не се зарежда напълно... Да. Аз откъде си го измислих, че се отразява в някакво просто... Възможно е, да. Последен. Аз ще го направя, айде. Зато и съм дошъл. Айде последно, моля ви, да видим какво ще се случи. Дай да повторим това нещо с профила, защото е много яко се получава. Дай пак да обърнем на профил. Да, и още как. Само, че събери ги ръцете този път до себе си, да им такова, да имаш само плиски около себе си. Нищо друго. Още малко мини с ляво рамо към мене, с дясно рамо към мене, моля те. Изравни ми ги рамене, много стана. Върни го, моля те. Точно така, да. Даже виж колко уста, като дигнеш малко ключици да вдигнат. Дигни малко раменете. Да, не е чак толкова, да, окей. Да видим. Там може би малко ще ми направи сянка на контрата, така както се застанал. Отсам може. Да, стой там, да, окей, там си. Айде, тък му да влезеш, да то вековечим и те. Браво. Супер. Усмивка. Добре. Добре. Другия път ще вземам фокус от тебе. Окей, готов съм. Задното трябва да отиде малко по-нататък, така че може би трябва да станеш където е Грета и да го плъзнеш по рамото отзад, по гърба, да го плъзнеш посока там. А Боре, ти вземи по-малко и отсили точно под брадичката.
Да се завърти зад нея, не? Аха. Добре, да, айде да ми така, какво ще стане. Разбрахте ли го? Ти си тук, той оттам ще го удари. Нали за това говориш ли? Да, той ще удари отсам, ти ще удариш от тук. Свършихме. Това е. Да. Не, няма нужда от повече мляко. Мисля, че ще минем към бозата. Да. Ей, този фасон, погледни малко по-ниско, моля те, погледни малко по-ниско, нататък. Само с очи погледни по-ниско, иначе брадичката е... Ей това си. Страхотна. Завърти малко дясно рамо към мен, моля те, и може да отвориш леко пак лактите. На бедрата отвори ги. Точно така, готов съм. Хубав профил. Нагоре брадичка, погледни долу. По-долу, да. Дай. И това е яко. Пропуснахме 2-3 кадъра в цялата работа. Благодаря за вниманието. Може да се получат много интересни неща, както казвате. С не много лампи може да се получи това нещо. Зависи какво правите. Другия момент, когато трябва тя да скочи, да я оцелите, да се развие косата и така нататък. Да го врапваме или да питаме нещо? Окей. Много ви благодаря.